Здравейте на всички, аз съм Dark Lord и това е петия епизод на Don't Starve. Миналия път спряхме тук и да, между другото имаме тук някакъв гост, Бубата Жори. Може да не ми викаш така? Не знам защо, но не искат така да му викат. Да знаеш какво си е проблем, като така си се кръстил Буба. И сега трябва да храним прасетата, за да ни дадат тор. И такова цяло ли си намерил с прасета? Намерих се с доста прасета, но към 10-я ден... Абе, какво става, бе? Тия прасета нещо не са... Само ми бегат. Направо за... Извинявам се, но аз трябва да ставам. Окей, бум. Виждам. И... Да. Бубата... Видяхте какво стана. Този клип е специално за новата учебна година. И... тук ще си направим ферми. Или... Не, всъщност... Трудно ми е друго нещо. Този епизод ще си има друго име. Не специално за... новата учебна година, няма да се казва така. Едно друго име, което тук ще мислим. Няма да издава. Ще си го видите. Пишете ми по скайпа, бе. Кой спам има? Чат да им затворя. Извън линия съм. В кавички. Това винаги се случва на мен. Правиш си клипче, най-спокойно. И изведнъж, бам! Започват да ти пишат по скайп. Да им даваме от тях да старат. Странно е, че прасетите говорят тук. Авиофлут и тъй подобни. Окей. Иначе имаме материал поне за една фермичка. Малко тук да поизчистиме. Дърветата ги махнем. Предпочитах да намеря савана, където да има биволи. И тя си избирам торма. И така става. Нали? Да сложим опарата. Дигвам. Окей, махаме си лопатата. Трябва да направим някакъв гаф. И окей. Странно, ще си направя спиди ферм, плътно. Може да си направя повече от една ферм. Аре, тук е перфектно. Поне до сега. Да се вземе. И за още 3 ферми. Нормално. Не. Паси. Аз съм учил да се флинт. И... героя ми се бъгне малко хора, аз ще просто така. Ако се чуете, не знам защо, но имам някакви лампички ето тук с надпис 18 и те нещо не на това. На тия
Чакай малко. Ето. Research. Дори да имам материалите, това не мога да го направя. Какво е? Нищо. Трябва ми още малко трева между временно. Айде бе, тук няма ли жива тревица? Жива тревица колко ли има? Аз ще трябва да вземем между временно цветенца. Айде бе, някаква тревица. Юху, едно трева. Няма да ми стигне. Айде бе, само едно трева ли е? Няма ли поне второ? Айде бе. Няма да имам нужда да си правя ферма за дървета. Тук си имам за винаги. Използваме карта, видим къде има тук тревица. Няма никъде. Окей, имам друг план, значи. Ще ги натуриме. Не, всъщност. Ще караме за сега на две ферми. Между време, принцип искам 5-6 и героя ми се върти като луд. И мисля, че сега е момента да ви напомня да се абонирате, а моят герой да спре да се върти като луд. Така много ми помагате и на себе си. По-бързо да достига до вас моите клипове. Естествено, ако ви харесват, никога не задължавам. Тия пък ще си ги засея. Ето. Не бе. Наистина е бета, имам бъгове. И то не е малко. Хайде бе! Ево. Тя... Може тук. Не да го дропна. Та бета вече ме е дразна. И много ви моля някой да напише в коментара какви са тия лампички горе, ако вие ги виждате, и как да си ги вдигна. Защото вижте, пише Research. Тоест, докато не ги вдигна, не мога да си правя, например... Абе, къде е това? Борд, Cutstone, Папирус, въже. Дали въже не мога? Ето вижте, цъкам. Нещо трябва да става. О, много ми е гладен герой, извинете ме, да съм забелязал. Това ще го натуриме. Да. Да си. Тъжка с какво да го опеча. Ще пусна само колкото опечал храна.
е толкова ми стига. Имам изобилие на месо. Ще бъда нахранен през зимата. Точно. Окей, може да се изцерава почти пълно. Любопитно ми е на той, ако му дам цвете, какво ли ще стане? Що ми искаш, бе? Ничего не могла. След няколко дни ще ни падат върхолаци. А за всеки случай за тази нощ това ще си го опитаме. Вижте, той ме преследва. И в момента давам на тия да ядат. Странно. Красочка кожа. Окей, не знам това как умря. Нещо не му говоря. Нещо откачем ще бъде. Не мога да се опитаме друго пръса. Защото може на следващата нощ да ми нападнат върхолаци. Пак си имаме 4 тор. Окей. И благодаря, че гледахте този клип. Абонирайте се, да харесайте това видео. И да, чао.